Каква е необходимата диета преди изследване на дебелото черво, преди колоноскопия? Много хора решават да гладуват преди самото изследване, защото се притесняват, че няма да се почистят добре. Или пък това им е казано от лекуващия лекар, който също иска да гладуват. А всъщност това не се налага. Не е нужно да гладувате. Европейските препоръки казват, че в деня преди колоноскопията е необходимо да се спазва диета бедна на фибри. Повтарям, само един ден преди колоноскопията е необходимо да се спазва диета, която е бедна на фибри. Не е нужно да се гладува. В комбинация с правилния прием на очистителен разтвор, това е напълно достатъчно за почистване на дебелото черво. Какво включва диетата бедна на фибри? На екрана може да видите кратък списък с позволени и забранени храни. Примерен списък на позволените и забранени храни може да откриете в моя сайт. Линкът е отдолу в коментар. Разгледайте го внимателно. Ако запомните само едно нещо от този клип, то е, че трябва да избягвате пълнозърнест хляб в деня преди колоноскопията. Семената от този хляб остават в дебелото черво и запушват канала на апарата, а това забавя и затруднява изследването. Но добрата новина е, че може да консумирате бял хляб в деня преди самата колоноскопия. За качественото провеждане на колоноскопията е необходимо червото да е добре почистено, а двата фактора, които водят до добро почистване, са диета преди колоноскопията и правилен прием на лаксативния разтвор. В следващия клип ще говоря за приема на лаксативен разтвор, затова вижте го в моя профил. В заключение, говорете с вашия лекар. Не е нужно да гладувате преди колоноскопия. Не си го причинявайте. То е просто излишно. Европейските препоръки казват, че е необходимо единствено един ден преди колоноскопията да сте на диета, която е бедна на фибри. Аз съм доктор Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Последвайте ме в социалните мрежи и ми пишете, аз бързо отговарям и мога да дам насоки за вашия проблем. Споделете клипа с вашите близки, приятели, познати, защото по този начин ще им спестите излишното гладуване. Те ще ви благодарят. До нови срещи!